Тези от вас, които харесват паранормалното, могат да натиснат тук горе. С нов епизод всеки четвъртък. Части от криминалните и ужасяващи епизоди може да чуете в Spotify и Apple Play. Благодаря ви за подкрепата. Ако наистина цените труда ми, може да ме подкрепите в Revolut. И в края на годината ще даря сумата, както и лични мои средства на една кауза. Правете добро, защото доброто е сила. Искрени благодарности. Нека ви попитам нещо. Колко сигурни се чувствате в собственият си дом? И колко сте убедени, че го познавате добре? Нещо толкова обикновено като едно отваряне на врата, стъпки в коридора или присъствие, което просто не принадлежи там. Мислите ли, че бихте разпознали опасността на време? Или тя би се движила тихо около вас, докато спите спокойно през нощта? Здравейте и добре дошли в поредният криминален епизод. Настанете се удобно, за да чуете криминалната история. На 13 ноември 2022 година тези въпроси престанали да бъдат хипотетични, когато 4 университетски студенти били убити в собственият си дом в Айдахо. По това време те живеели в къща извън кампуса, място, което е трябвало да бъде за почивка, учене и сигурност. Това обаче, което е последвало, принудило една цяла общност, а след това и цяла нация, да се изправят пред един от най-ужасяващите и нашумели случаи на 2022 година. Москва, Айдахо. Град с население малко над 25 000 души. Този град е неразривно свързан с Университета на Айдахо. И когато ви споделям това, имам предвид, че университетът не просто се намира в града, а той буквално е неговият пулс. За студентите, градът изглежда безопасен. Насилствените престъпления са толкова редки, че звучат абстрактно. А когато се случи нещо лошо, то обикновено е някъде другаде, на някой друг човек. Къщите около кампуса се превръщат в социални пространства. Приятели идват и си отиват, а вратите често остават отключени. Това е място, където най-вероятната причина за полицейско посещение е просто един шумен купон. И където животът изглежда като едно дълго социално събитие. Ден след ден. На улица Кинг Роуд, на кратка разходка от кампуса и в югозападната част на града, се намира триетажна къща под наем, подобна на много други. Както вероятно вече се досещате, това е поредната типична студентска къща. Евтина, непретенциозна и обитавана от 6 млади възрастни. Мястото всъщност е било отлично. Университетът бил на север, а няколко ресторанта само на няколко минути разстояние. Но малко преди обяд, на 13 ноември 2022 година, тази къща, разположена в покрайнините на Москва, се превръща в епицентър на една от най-жестоките и брутални истории, които Америка е виждала някога. Малко след един ужасяващ телефонен разговор, полицията пристигнала на адреса. От улицата нищо не изглеждало необичайно. Нямало счупени прозорци, нямало следи от взлом, пердетата били пуснати. Докато се приближавали, някои от служителите дори очаквали, че просто ще помогнат на някого да се събуди. Но щом влезнали вътре, реалността и тежестта на случилото се ги ударило мигновенно. Това, което полицаите открили, било напълно ужасяващо. Защото това не е бил обикновен медицински инцидент, нито дори малка спешна ситуация. Това е била пълна трагедия. Незабавно били извикани допълнителни екипи, а домът, допреди малко обикновена студентска къща, а сега се е превърнала в местопрестъпление. Домът е бил зловещо притихнал, докато полицейските служители се придвижвали по тесните коридори, спирайки на ъглите
и пред затворените врати, обявявайки присъствието си в стаи, които никога не отваряли. Първото ужасяващо откритие е било направено на вторият етаж, когато двама студенти били открити в една от спалните. А докато разследването продължавало, полицаите открили още две жертви в друга спалня. В този момент станало ясно, че 4 млади студенти са загубили живота си в една и съща къща, в различни стаи, в рамките на една единствена нощ. И очевидно е било, че случилото се надхвърляло далеч границите на този дом, дори на самите полицаи, и засягало не само град Москва, но и много повече. Междувременно, навън атмосферата в квартала се е променила. Това е онзи вид напрежение, от което всички се страхуват. Когато полицейското присъствие е нараснало, патрулите пристигнали и останали на мястото, всички, които чакали отвън, осъзнавали, че това няма да бъде просто поредният сигнал за едно шумно парти. Именно в този момент един от полицаите се отдалечил от къщата, за да разговаря с една от оцелелите съквартирантки. Тя разказва: след като се качих горе, изведнъж чух писък. Изтичах надолу, защото мисля, че видях някого. А полицаят я попитал: коя се е качила горе? Дилан отговорила: Кейли и кучето Мърфи. Те отидоха най-горе, там беше нейната стая. И после, изведнъж, след като се качи, чух писък. Тя изтича надолу, защото е видяла някого. Почти съм сигурна, че каза: някой е тук, и започна да крещи, докато слизаше надолу. Извиках името й, но скочих и заключих вратата си, защото бях напълно ужасена. След това чух някого в банята. Чух я да плаче и чух мъжки глас да казва: всичко ще е наред, ще ти помогна. Продължавах да я викам, но тя не отговаряше. Отворих вратата си за секунда и видях този мъж. Не беше изключително висок, но беше облечен изцяло в черно и носеше маска, която покриваше челото и устата му. Тогава отново заключих вратата и се обадих. Не знаех какво да правя. Това беше около 4 сутринта. Сега, Дилан твърди, че се е събудила посред нощ от звуци, които не е могла напълно да обясни. Движения и гласове, които просто и са се стрували не на място. Важно е обаче да се отбележи, че въпреки странността на случилото се, тя никога не е почувствала директна заплаха. Според нейните думи, мъжът е бил облечен в тъмни дрехи и дори не е забелязал присъствието й. Просто е преминал покрай нея към изхода. Това е от онези срещи, които биха накарали всеки да се почувства крайно неудобно, особено за жена. Но, тъй като това е била студентска къща, е имало безброй възможни и невинни обяснения. Затова тя просто се е върнала в стаята си и е затворила вратата. Но ключовото тук е, че споменът и за онази нощ променя изцяло хода на историята на този етап от разследването. Защото тя не само е потвърдила, че неизвестен и загадъчен мъж е бил в къщата в нощта, когато 4-мата й приятели са били убити, но и че е действала, докато всички се спели по леглата си. И когато разследващите започнали да разглеждат по-внимателно местопрестъплението, те осъзнали, че макар уликите да са оскъдни, все пак имало няколко, с които можели да работят. А сега нека ви запозная с групата Айдахо 4. Мадисън Моген. Тя е била на 21 години и последна година студентка в университета на Айдахо, където изучавала маркетинг. Приятелите я описвали като общителна и лоялна, човек, който държи хората близо до себе си и лесно прави планове. Мадисън е работела в местен ресторант, наречен Мат Крик. Израснала е в Айдахо. Тя вече е била близо до края на студентските си години и естествено е гледала напред, към своето дипломиране и това, което е предстояло след него. Нейната близка приятелка Кейли Гонзалвес също е била на 21 години. Тя също била последна година студентка, изучаваща общи науки, и двете с Мадисън били описвани като неразделни. По това време те се познавали от няколко години и вероятно са щели да останат приятелки за цял живот. Кейли била само на няколко седмици от своето дипломиране и е била приела работа извън щата. Всъщност, тя дори наскоро се е изнесла от къщата на Кинг Роуд.
но се е върнала, за да види своите приятели. В уикенда, когато трагично е била убита, Кейли се е намирала в Москва, за да прекара време с Мадисън и да й покаже новата си придобивка – кола, която току-що е била купила. На вторият етаж живеела Зейна Кернодъл, 20-годишна студентка, трети курс, която изучавала маркетинг. Заедно с нея бил нейният приятел Итан Чапин, също на 20 години. Итан бил първокурсник със специалност рекреация, спорт и управление на туризма. И е бил добре познат в кампуса със своята топлота и дружелюбие. Въпреки че официално не е живеел в къщата на Кинг Роуд, той прекарвал голяма част от времето си там със своята приятелка Зейна. Една интересна подробност. И Зейна, и Мадисън работили в един и същи ресторант, а връзката помежду им не е била случайна. Това е бил дом, оформен от преплитащи се приятелства. Може да се каже, че къщата на Кинг Роуд рядко е била тиха. Не е било място на постоянни запои, опасности или безредици, но определено е била социална. Много от приятелите им идвали без никакво предупреждение. Музика често звучала на верандата, а при толкова много посетители шумът е бил почти неизбежен. Тук трябва да ви отбележа, че в месеците преди ноември полицията е била викана на този адрес повече от веднъж. Посещенията на полицията не били свързани с насилие или престъпна дейност. Просто е ставало дума за сигнали за шум. Но разбира се, когато става въпрос за студенти, част от съседите неизбежно губели съня си. Оказало се, че едно от тези посещения дори е било заснето с бодикамера на полицията. А сега нека ви върна към нощта на 12 ноември и утрото на 13. Било е събота, което е означавало, че футболът е основната тема в града. Университетът на Айдахо играл домакински матч. Вандалите излезнали на терена в Киби Дом и хиляди студенти се стекли да гледат срещата. Отборът спечелил този следобед и напълно логично, цялата околност имала повод за празнуване. Зейна и Итан прекарали вечерта си в братството Сигма Чи. По-късно приятели потвърдили, че двамата са били заедно през цялата нощ. Нищо в поведението им не се откроявало. Напълно обикновена вечер. Съобщава се, че са си тръгнали около 1:45 сутринта и са се отправили обратно към къщата на Кинг Роуд. Междувременно Кейли и Мадисън прекарали цялата вечер в центъра на града, заедно обикаляйки обичайните си места. В крайна сметка стигнали до Корнър клуб. Това е бар недалеч от главната улица и е била честа спирка за тях. Записи от камери и свидетелски показания ги поставят там до около 1:30 сутринта. И двете изглеждали спокойни. Нищо необичайно не се е случило. Нямало признаци на проблеми или напрежение. Когато барът затворил, Мадисън и Кейли изминали кратко разстояние пеша до Гроб Трък, денонощен магазин за храна в центъра. По чиста случайност, камионът е излъчвал наживо в Twitch по това време. Камерата е заснела тротуара в широк зърнест кадър, на който ясно се вижда как двете чакат своята храна. Понякога поглеждали към улицата. Около 1:56 минути двете си тръгнали с такси, което ги отвело обратно към Кинг Роуд. Те пристигнали у дома малко преди 2 сутринта. И почти по същото време Зейна и Итан също се прибрали. Скоро след това всички светлини угаснали и къщата най-сетне потънала в тишина. За известно време нищо не се е случило. Всичко е било спокойно. Но, както вече знаем, около 4 сутринта това се променя. Всичко започнало, когато Дилан, която спяла на вторият етаж, се събудила от звуци, наподобяващи игра на куче на горният етаж. Кучето Мърфи принадлежало на Кейли, а тя била на гости при Мадисън през уикенда. И трите живели над стаята на Дилан, на третият етаж. А в студентската къща шум дори толкова късно не е бил обичаен. Не след дълго Дилан чула Кейли да казва нещо от рода на «Някой е тук». И макар това да е странно в онзи момент, не й прозвучало като предупреждение или опасност. Тонът бил по-скоро
небрежен, дори леко пренебрежителен. Малко по-късно тя чула още шумове, но този път идвали от същият втори етаж. Описала го като плач, идващ от стаята на Зейна. След това чула мъжки глас, който казвал: всичко е наред, ще ти помогна. И отново, вместо страх, Дилан изпитала по-скоро объркване. Нямало крясъци, нямало звуци от борба. След като проверила входната врата за втори път, тя се върнала обратно в леглото си. И когато отворила вратата за трети път, това, което видяла, я вцепенило. Тогава тя се изправила лице в лице с мъж, който се е движел право към нея, бавно и безшумно, плъзгайки се по коридора. Той е бил облечен изцяло в черно, носел маска на лицето си и имал гъсти вежди. Един детайл, който по-късно ще се окаже изключително важен. Но вместо да й каже нещо или да реагира по какъвто и да е било начин, мъжът напълно игнорирал присъствието й. Просто минал покрай нея и се насочил към плъзгащата се стъклена врата. Този мъж не й обърнал никакво внимание. Вместо това, просто минал покрай нея ей така и изчезнал в нощта. Дилан останала вцепенена, докато той преминавал. След като си тръгнал, тя затворила вратата си и се заключила в своята стая. Оказало се обаче, че тя не е била единствената. Нито единственото нещо, което е забелязало нещо странно през онази нощ. Около 4:17 минути сутринта, охранителна камера, разположена на по-малко от 15 метра от имота, заснема необичаен звук. На записа се чува нещо като гласове или хленчене, последвани от силен трясък и след това кучешки лай, който се повтарял многократно. По-приблизително същото време, бял Hyundai Elantra е заснет да прави няколко обиколки с квартала, след което автомобилът напуснал района с висока скорост. В часове след бруталното откритие, разследващите претърсили местопрестъплението на Длашинашир в търсене на много улики. Детективите стигнали до извода, че извършителят е свършил изключително добра работа в това да не остави почти нищо след себе си. Но разбира се, в днешно време винаги има нещо, върху което може да се работи. На третият етаж, в стаята, където са открити Мадисън и Кейли, разследващите намерили кожен кълъв за нож с кафяв цвят, оставен върху леглото. На него е имало щампа с надпис K-Bar USMC. По дизайна си кълъфът е предназначен да бъде прикрепен към колан, а не да бъде оставен на местопрестъпление. С оглед на това, той е внимателно иззет и изпратен за съдебно-медицинска експертиза. Когато резултатите се върнали, те били категорични. Върху металното копче на кълъфа е открит един единствен мъжки ДНК профил. Профилът не е смесен, нито деградирал. Той сочил към един единствен заподозрян. Докато лабораторната работа продължавала, разследващите анализирали района и изисквали записи от камери за наблюдение от близо и далеч. И за щастие открили движение. Сред всички часове прегледан видеоматериал, не е изненадващо, че най-голям интерес предизвикал този бял Hyundai Elantra, за който вече ви споменах. Първоначално, анализаторите смятали, че автомобилът е модел от периода 2011-2013 година. По-късно обаче този диапазон е разширен и включва автомобил до 2016. Когато полицията помолила обществеността за помощ при идентифицирането на превозното средство, реакцията била огромна. Хиляди сигнали заляли разследващите, а следите се простирали чак до щата Вашингтон, Орегон, Невада и дори Монтана. Това е една огромна територия за покриване. Но тук бих искал да ви насоча вниманието към близкият град Пулман, щата Вашингтон, който се намира само на около 16 км от Москва. Въпреки че са в различни щати, пътуването между двата града отнема едва около 15 минути с кола. И се оказало,
че един конкретен бял Hyundai Elantra от Pullman попаднал в полезрението на разследващите. Регистрационните данни водят до докторант, живеещ в района. И името му е Брайан Кохбъргър. И изненадващо, не само автомобилът му отговарял напълно на описанието, но когато детективите започнали да разглеждат по-задълбочено профилът му, осъзнали, че следите му изобщо не са били незабележими. Всъщност, той вече имал история с Москва. През август 2022 година, само няколко седмици преди убийствата, Брайан е бил спрян от полицията в Москва за рутинно пътно нарушение. По онова време, взаимодействието не е било нищо особено. Той предоставил документите си, отговорил на въпросите и дал телефонният си номер. Затова, когато по-късно разследващите получили разрешителният достъп до историческите телефонни данни, те използвали възможността да проверят и информацията за местоположението му. И това, което открили, рисува изключително тревожна картина. Данните показват, че Брайан е бил в района на Кинг Роуд поне дузина пъти в месеците преди 13 ноември, като повечето от тези посещения са били късно през нощта или в ранните утрешни часове. Това е изключително странно, тъй като Брайан нямал никаква причина да бъде там. Защо тогава е пътувал отново и отново до Кинг Роуд без очевидна цел? Сега ви питам вас. Споделете ми вашето мнение долу в коментарите. Разследващите установили още, че между 3 и 5 часа сутринта, в деня на убийствата, телефонът на Брайан напълно спрял да се свързва с близките клетъчни кули. Той не се появява нито край Кинг Роуд, нито на което и да е друго място. Станал напълно неоткриваем в район с отлично 4G и 5G покритие. С други думи, телефонът е бил целенасочено изключен за 2 часа, точно в интервала, в който 4 души са били убити. И това, разбира се, изобщо не е успокояващо за детективите, а напротив, изключително подозрително е. Когато телефонът му най-накрая е включен отново и се е свързал с мрежата, данните показвали, че Брайан се движил на югозапад, далеч от местопрестъплението. Това е напълно съвпадало с записите от камерите. Изведнъж, както самите данни, така и липсата на такива, започнали да изграждат една много уличаваща картина. И ако това вече не е било достатъчно, детективи в Пенсилвания изземват отпадъци от дома на семейството на Брайан. Основната цел е да се открие ДНК, принадлежаща на него или на член от семейството му. Когато тествали боклук, свързан с баща му, лабораторният анализ показвал, че профилът е съвместим с биологичният баща на лицето, чиято ДНК е била открита върху калъфът за ножа. В този момент всички отделни елементи – калъфът, автомобилът, ДНК-то и телефонът, които до тогава съществували по-отделно, започнали да се свързват. Това, което първоначално е било просто загадъчен мъж, вървящ по коридор, вече се превръща в конкретно име. Предполагаемият убиец на Айдахо 4. И името му се знае. Знае се и поведението му. Но кой е бил всъщност Брайан Кохбъргър? На 27 години по това време Брайан Кристофър Кохбъргър на пръв поглед изглеждал напълно обикновен. Разбира се, с изключение на онзи втренчен студен поглед, който определено не е нещо наред. На повърхността животът му изглеждал подреден, воден от рутина, академични цели и тиха амбиция. Роден на 21 ноември 1994 година и израснал в Пенсилвания, Брайан израснал в предградие с неговите родители и своите сестри. По-късно, членовете на семейството му описват детството му като нормално и без особени проблеми. Той посещавал местни училища, преминавал през тинейджърските си години без сериозни драми и винаги изглеждал сравнително спокоен. Хората, които го познавали от по-ранните му години, си спомняли обаче и за неговите трудности. Като тинейджър, Брайан се борел с наднормено тегло и социална изолация. С времето той свалил по-голяма част от излишните килограми и започнал да се фокусира върху дисциплината – бокс, бягане и строги режими.
в академично отношение, първо завършил асоциирана степен, след което получил бакалавърска степен по психология. Интересите му постепенно се насочвали към престъпността и той продължавал с магистърска степен по криминално правосъдие. И тук идва една интересна част. Обучението му се фокусирало върху криминално поведение, разследващи методи и самата механика на престъпленията. А през 2022 година той се записал в докторантска програма по криминология в Държавният университет на Вашингтон, в Пулман. Там той се е държал сериозно и издържано. Макар да не е бил известен като екстроверт, понякога го описвали като самоуверен. Други обаче твърдели, че е студен, че често поправя околните по време на дискусии и че приема споровете прекалено сериозно. И още една интересна подробност. Той дори е кандидатствал за стаж в полицейско управление на Пулман. Като анализатор на данни. Макар да не е бил приет в програмата, намеренията му личали съвсем ясно. В дните и седмиците след убийствата, докато Брайан все още е бил на свобода, хората са го виждали и са споделили, че е изглеждал по-тих и по-затворен в себе си. Посещавал всички занятия, както обикновенно, продължавал с неговата си рутина, макар да е бил малко по-мълчалив, поведението му не се различавало особено от преди. Сякаш в живота му не се е било случило нищо значимо. Но той не е знаел, че съвсем скоро ще се изправи лице в лице с десетки въоръжени полицаи. И на сутринта на 15 декември 2022 година Брайан и баща му пътували към дома си за празниците. Пътуването включвало маршрут от около 3700 км от Айдахо до Пенсилвания. Не след дълго обаче полицаи го спират. И то не по причината, която бихте очаквали. Първоначално са спрени в окръг Ханкок, след като служител ги отбива за това, че следвали друг автомобил твърде отблизо. Брайан без колебание подал шофьорската си книжка и регистрацията си. Заместник шерифът обяснил причината за спирането, издал предупреждение и ги пуснал да продължат. Само 9 минути по-късно обаче те отново са спрени. В този момент човек би си помислил, че сега вече ще последва арест. Но не. Този път това е полицай от щатската полиция на Индиана, който ги е спрял по абсолютно същата причина. Отново не е бил извършен обиск и още веднъж са освободени, дори без предупреждение. По онова време нито едно от тези спирания не е било необичайно или незаконно. Не са били нарушени закони и не е имало основания за задържане. Но именно тези два момента изпъкват. Не заради това, което се е случило, а заради това, което не се е случило. Трябва да запомните, че на този етап от разследването, както Брайан, така и автомобилът му вече са били под наблюдение. И въпреки това, той е бил записан и проверен не веднъж, а цели 2 пъти. И след това пуснат да продължи по пътя си. Но за огромно щастие, по-малко от 2 седмици по-късно, пътуването му приключило по съвсем различен начин. В последната седмица на декември разследването на пръв поглед затихнало, но зад кулисите следователите вече не търсили кой е отговорен. Те просто чакали да действат. Те вече разполагали с очертанията по делото. Автомобила, телефонните данни, времевата линия, ДНК-то и човека, който стои зад всичко това. И така, в ранните часове на 30 декември 2022 година, органите на реда най-накрая правят своя ход. Малко преди зазоряване, тактически екип пристигнал в дома на семейството на Брайан. Според полицейските доклади, те го намерили, докато той ровел в семейният буклук, облечен с латексови ръкавици. За всеки невинен човек, това едва ли е типичният начин да прекара петъчната си утрин. Така че може да се каже, че го заловили буквално на местопрестъплението. Брайан е арестуван без съпротива. Когато пристигнал в полицейското управление, срещу него е повдигнато обвинение като беглец от правосъдието. Процедурна мярка, която позволява на властите в Айдахо да го върнат обратно през щатските граници. Едновременно с това са изпълнени заповеди за обиск на домът му, личните му вещи и белият Hyundai Elantra,
който вече е изминал хиляди километри заедно с него. Детективите прибрали телефона и компютъра му, което иронично водело до публикуването на цяла галерия от негови селфита, разделени на такива направени преди самите убийства и след тях. Говорейки за селфита, едно от тях е заснето по-малко от 6 часа след като е убил 4 невинни души. И тук човек не може да не се запита защо е имал толкова много снимки на собственият си облик. По-късно, разследващите съобщили, че части от интернет историята му от седмиците преди убийствата липсвали. Нещо, което е изключително необичайно. Що се отнася до мобилният му телефон, наличните данни били оскъдни. Брайан е имал много малко контакти, основно майка си и баща си. Записите показвали, че дните след убийствата той е общувал с тях много често, чрез обаждания и текстови съобщения. Отвъд това обаче, властите били изключително внимателни с информацията, която са разкрили публично. Те са споменали за материали, сочещи към обезпокоителни интереси, както и за модели на онлайн поведение, които подсказвали фиксация и стремеж към контрола. Повечето от тези доказателства обаче не са били разкрити в детайли. Но най-важното тук е, че всеки отдалечен елемент, сам по себе си, разказва само малка част от историята. Когато обаче всички те се събрали заедно, картината станала все по-ясна и далеч по-убедителна. Що се отнася до репутацията на Брайан, спокойно може да се каже, че той се превърнал в един от най-мразените мъже в цяла Америка. През последните 2-3 години името му станало толкова печално известно, че би било изненадващо, ако не сте го чували още преди да пуснете този епизод. Процесът му е бил насрочен за 30 юни 2025 година, а в продължение на близо 2 години всичко е водело към този момент. През това време са събирани показания, свидетелства и разбира се всички доказателства, за които вече ви споменах. Но този процес така и не се е осъществил. Едно от най-разочароващите неща за този случай е, че Брайан отказал да коментира каквото и да е извън самото признание. Това означава, че той не е дал никакво обяснение или разкаяние отвъд думите «виновен». Съдът също нямал право да го разпитва за това какво е направил или защо. Освен това, след като се признал за виновен, щатът е принуден да се откаже от искането за смъртна присъда. С други думи, с едно признание, Брайан избягал процес, избягал обяснения, избягал среща с семействата на жертвите и избягал от смъртта. Добрата новина тук е обаче, че той се отказа от правото си на бъдещи обжалвания, а правната система приела сигурността на присъдата без нужда от допълнителни детайли. Това означава, че няма абсолютно никакъв начин той някога да напусне затвора. От друга страна обаче, това също означава, че никога няма да разберем неговият мотив или всички детайли около престъплението. Правото му на бъдещ процес е било окончателно отстъпено. При произнасянето на присъдата, съдията наложил 4 последователни доживотни присъди без право на условно освобождаване. Така животът на всяка една жертва е признат по-отделно и е гарантирано, че няма да съществува никакъв механизъм, чрез който Брайан някога ще бъде освободен. Към това е било и добавено и допълнително време по обвинението за взлом. Нещо, което на практика имало по-скоро символично значение на фона на доживотните му присъди. По време на съдебното заседание, членовете на семействата и близките на жертвите се обърнали към съда. Те говорили за това, кои са били Айдахо 4 преди 13 ноември и как бъдещето им никога няма да се разгърне заради действията на един дълбоко обезпокоен човек. Не е изненадващо, че самият Брайан не е направил никакво изявление и е запазил мълчание през цялото време. А когато заседанието приключило, той е бил изведен с белезници, за да започне остатъка от живота си в затвор с максимална сигурност. И за щастие, от този момент нататък движенията му ще бъдат строго контролирани, контактите му напълно ограничени, а дните му монотонни и еднообразни. Животът му няма да бъде лесен и, честно казано, не би трябвало да бъде. Или дори ако може да се нарече живот, защото той не го заслужава.
Както може да се очаква, споразумението му с прокуратурата не е донесло облегчение. За някои хора то дори не е оставило усещане за незавършеност. С премахването на смъртното наказание и без изискване на обяснение, сделката оставя десетки въпроси без отговор. В резултат на това пълната история така и никога няма да бъде разказана в съдебна зала. Но защо тази къща? Защо именно тези студенти? И какво наистина се е случило в онези последни минути? Трагично е, но никога няма да разберем. Що се отнася до фактите, тук историята приключва. Но преди да завърша, бих искал да спомена и някои от достоверните спекулации, които се появиха. По отношение на мотива, много хора смятат, че Брайан е имал конкретна цел – Мадисън, чиято спалня се е намирала на третият етаж. Важно е и да подчертая, че няма доказателства двамата да са имали лична връзка или дори да са се познавали. Въпреки това, движенията на Брайан предполагат възможно насочване именно към нея. Причината за тези предположения е, че при влизането си в къщата той е заобиколил повечето стаи и се насочил директно към нейната стая. Именно там е открит и кълъфът за неговият нож. Проблемът за него обаче е, че неочаквано в стаята е била и Кейли, нещо, което напълно е променило хода на действията му. Данните от мобилния телефон също сочат, че Зейна, която е била на вторият етаж, е била будна и е използвала телефона си малко преди убийствата. А нейната стая се е намирала точно по вероятният маршрут, по който Брайан е трябвало да напусне къщата. Това означава, че Зейна и Итан вероятно са били неволни свидетели. Хора, които той е сметнал за необходимо да заглуши след убийствата на Мадисън и Кейли. С оглед на бързото му напускане на имота и оставеният кълъф за ножа, мнозина вярват, че ситуацията е излязла извън контрол и той е изпаднал в паника. Ако приемем тези спекулации, можем да предположим, че Брайан е влязъл в къщата с намерение да убие Мадисън. Паникьосал се е, когато е осъзнал, че тя не е сама, убила и две невинни жени и след това е удвоил броя на жертвите, осъзнавайки, че не може да остави свидетели. Говорейки за спекулации, има и много обсъждания около ресторанта Мат Крик, където Медисън и Зейна са работили. В ранните етапи на разследването се появили медийни публикации, предполагащи, че Брайан може да е посещавал ресторанта в месеците преди убийствата. Това вероятно е възможността той да е забелязал Мадисън или Зейна именно точно там. Собственичката на ресторанта публично отрича да разпознава Брайан и заявила, че нито тя, нито персоналът й си спомнят той да е бил там някога. Освен това, правоохранителните органи никога не са потвърдили какъвто и да е контакт между него и жертвите в ресторанта. Никога не е било представено и доказателство в подкрепа на тази теория. Към момента връзката с Мат Крик остава непотвърдена. Въпреки изображенията, разпространени от полицията, показващи сурови данни от Google отзив, но до там стигнали спекулациите. Мадисън Моген била е просто много повече от име в криминален случай. Колежка, която е правила работата полека, и дъщеря, която е останала близо до своя дом, дори когато е планирала своето бъдеще. Семейството и приятелите й я оплакват дълбоко, а празнотата, която оставя след себе си, вероятно никога няма да бъде запълнена. Същото важи и за Кейли Гонзалвес, истински приятел с честен и ясен път напред. Тя вече е имала планове, нова работа и е очаквала животът и тепърва да започне да се разгръща. Обичала силно, говорила открито и се е върнала в Москва онзи уикенд по една проста причина – за да прекара време с човек, който е бил важна част от живота й. Зейна Кернодъл. Тя е балансирала работата, ученето и връзките с отговорност и все пак намирала място за радост. А Итан бил описван като безкрайно добър човек, който карал другите да се чувстват приети без никакво усилие. В нощта, когато е бил убит, той бил с човека, когото е обичал, в къща, в която се чувствал в безопасност и в град, който винаги е смятал за сигурен. Що се отнася до къщата на Кинг Роуд,
Тя остава празна дълго време. Седмици, месеци, години. И през цялото това време се превръща в мрачен призрак за района, напомняне за ужаса, който се е бил случил вътре. Затова не е изненадващо, че в крайна сметка е взето решение тя да бъде съборена, като жест на уважение. Днес на нейно място има само празно пространство и не е ясно дали някога отново ще бъде построено нещо там. Това не е просто история за престъпление. Това е напомняне колко крехки са човешките животи и колко бързо едно обикновено място може да се превърне в сцена на необратима трагедия. Единственото, което можем да направим сега, е да помним жертвите, не заради начина, по който са загинали, а заради начина, по който са живеели. Така приключва този криминален епизод. Благодаря ви отново, че бяхте с мен. Ако желаете да чуете още една криминална история, натиснете върху тази тук. Благодаря ви за подкрепата. И до следващият криминален епизод.